Не, добре, добре. От групата на Бургас предложението, което правим до година по същото време, последната събота на месец април да се съберем в Бургас. Браво! Съгласни на здраве! Има ли други предложения? Има ли други предложения? Против някой има ли? Против няма. Отговорник. Аз поемам организация на... Които помогат. Аз поемам организацията, всичко в Бургас. Чана, пляскам за Русе. Ако искаш, Абе, ние трябва да си вземе с пален вазон. Пален вазон трябва да си вземе.